Днешното видео ще е малко по-различно, ще играем драфт, виждам отбора, който беше и сега ще търсим опонент, ще направя като разбор, как си направих 4-те матча. Общо взето най-големата, двете ни най-големи, или да кажа точно трети най-големи звезди, това е първият ми опонент, който е с сравнително добър отбор, 5 Prime Icon-а, David Wish и Неймарта, общо взето с Prime Moments Hulitz. Имам като звезда KDB 9-6 Inform и мисля, че 9-2 или 9-3 Mbappé, всъщност 90 Mbappé крило. И ще направим разбор на първият матч, в смисъл по-точно 4-те матча. Започваме горе-долу несигурно, тъй като загубихме топката за кикофа. Така и първата атака, мисля, че този първи матч е по доста бързо ще свърши. За един от двамата, няма да казвам кого, може би се издадох. Също така имаме Гомес, ESN, Кейта Балде, Summer Heat, което е страшна карта, за съжаление ще има само на драфтовете. И като цяло имам огромен дилей, между другото. Просто виждате как самите ми играчи, не знам защо как успях да се умея тук да взимам топките, да подавам където искам. По начин, по който искам по-точно. Виждате как ме пресират още в началото. Тук грешка на моят опонент и успявам да вкарам, след което е натисна пауза и излезна. So, Rage Quit, което за мен е в матч, който беше напълно равностоен. Още самото начало, по дяволите. Така, това е следващия ми опонент, който ще видите със сравнително не някакъв невероятен отбор. И тук още от самото начало, също до 18-та минута вече, горе-долу едно и също се случваше, доста интересно играеше. Обичето, както виждате, тук задържа, разиграва си, опитва се да ми се прави на много техничен, трябва връща на вратара, и тук бати извращението беше, Хулита направеше помлян, както виждате, с доста голямо хладнокръвие играеше и не бърз чак толкова много. Се опитва на третките му атаки, между другото, да ми прави, тъй като повечето време виждате как се върти и не се умява, тук мисля, че да ще върне на вратаря, да. Общо взето това беше до преди започване 20-та минута, през цялото време да се опита да си играе и да си подава на безмислени пасове, тъй като някакси не може да ме пробие. Тук е една от редките опити, които завършиха без никакъв проблем за мене. И тук мисля, че вече ще дойде първата по-сериозна атака от моя страна. Както виждате, е Мбапе вероятна карта. Филип Андерсон тяло да си знае това. Не съм очарован от него. Ето KDB, брилянтна карта, ACM Prime Moments, Hulit Prime Moments, Кейта Балде. И ето тук вече първия така гол, който пиам да вкарам. Тук имаше някакво прекъсване, за съжаление. И тук вече продължаваме нататък, малко по-късно, след като вече съм го повел 1-0, се опитва да играем малко по-атакуващо. Съответно аз нямам. Ау! Това сериозно съм го направил. И това, леле, какви пасове си давам, всякото гледам. Майко! Между така не си давате, защото от няколко пача, така когато давате и не гледате много ръка ми играча, доста трудността, тук ми върза просто. Продължавам с Мбапе и втори гол, който хули хора. Така вече ще резюмнем, тук е свършено по времето, което е било 2-0. И общо взето матчът протича по един и същи начин, той се опитваше да прави някакви тъпоти, да си подава наляво надясно. Аз се опитвам да играя и както виждате успявам да играя. Отново комбинация Мбапе Хулит и супер лесно за мен вече да вкарам гол. Измъкнахме се макар че малко на късмет. Ето тук е следващата атака при 3-0. Както виждате няма някакви... Тук нещо се опитвам да правя, господи, с SN. Тук много глупо съм подходил, отново глупо. И ето тук първи сериозен 100% шанс в 60-та минута за моят опонент. Но
когато сте точно това нещо, което се получи, излезнах, спрях се за момент, той се поколеба и изпусна момент, в който трябваше да ми вкара гол. Тук отново гледаме, че се опитва нещо да направи. Без някакви сериозни проблеми се справям. И поредната атака. Тук е много важен болрол, както виждате, за да мога да се измъкна. И Кейта Балде, детска игра, да поведе на празното и Филип Андерсон да вкара. Тук давам пауза, за да си направя някаква смяна. А тук сега се получава много редко ме размина. Но както виждате, Ван Дайк не може да се справи. Отново неспокосен удар на моят опонент. Не подходи достатъчно концентрирано и аз успях да взема топката. Съответно тук вече се справям. И току-що влезлата смяна, Мартинес. Невероятна карта, бих казал, една от любимите ми карти за супер силове по принцип. И виждате колко ми е лесно да вкарам поредния гол в матча. Мой опонент съответно не искаше да излезне. И виждате какво стана от след този гол 5 на 0. Човек просто реши, че ще бави. Това е една до сега за драфта като цяло. Това е едва втория матч. Без някакви определени затруднения достигнах до полуфинала, тъй като това просто го стана, за да мога малко да поговоря. Като цяло напоследък забелявам, че на драфтовете ми вали по-меко връзката, по-леко връзката, колкото на Weekend League или на Rivals, дори на Friendly-та, което е изключително странно. Всички знаем, че по принцип на драфтовете връзката е доста по-гадна, така че не мога да си го обясна. Защо се получава така, тук една от някакви атаки се опитвам да ми прави. Да, отново не е добре разчетено, тук вече свършва матч, виждаме много отбора, виждаме, че сме приключили 5 на 0. Ударите, които в крайна сметка не са били достатъчно много от моя страна от него. Това е вече на полуфинала, сериозен отбор за мен, все пак дори златни карти, Кантето, може би най-слабата карта. Ако мога така на така е Ван Дайк Голд, тъй като и хемистри става му е кофти, но ето тук започваме да атакуваме още от самото начало, изобщо без да се колебая, и 1 на 0 успявам да направя. Тук му правя нещо като киков, може би не успях да му направя киков, а той ще се опита да ми вкара гол. Като много врата на вест с Google Gris. На принцип не го харесвам на тази FIFA, но специално за този драфт се справи, извади каквото можа да извади като цяло за целият драфт. Добре, тук с Кейта Балде се опитвам да много добре залъгах. Но тук с Бисака избързах много, но съответно да, Гошо добрия да ми го спам. Много и пребързан пас от него страна. Сега ще се опитаме какво да направим. Да, Карлос Алберто и 2 на 0. Няма тук какво стане. Изведа ли се така, ще видим я го, независимо къде е вратара. Тук отново на кикофа успява да му крадна топката. Зидан успява, после ЕСЕ, между другото правилно не съм добре се движи. КДБ просто каквато и да е карта. Просто е по-бавно от Тимон да си заничи 9-400 номера. Тук отново разиграх много хубаво. И вау, какъв пропуск беше това. Тук отново успявам да отнея топката. Тук очаквам да рейдж куитне, между другото, при тази пауза. Тъй като като цяло нямаше някакви сериозни неща. Тук остана топката смешно, Върджил Ван Дайк му падна. Бисака, не знам що стрех с него. KDB, хубав удар, отново спасяване. Макар че не е 100% в гол това, което правя. Тук отново успявам да се намеся с моя Ван Дайк по феноменален начин. Хулита вече подава към SM. Баби. SN и 3 на 0. Очаквам истина и тук вече да речи който не, но той не пожела. За което адмираци все пак. Дори аз по някакъв път при такъв резултат на драфтовете излизам. Тук права 4, но отново не иска да излезне. Давим 5 от 90 на живота. Дебройне, Есиен отново комбинация. Отново хубаво се изведох. Ето тук.
И ето, за което говоря за Де Бройне, че е невероятна карта. 9 щити, това 9 двойката, даже извинявам се, с Будим Исто съм играл с 9 щити, че 5 на 0. С 54-та минута се пренасяме директно. Опонента не искаше да излезе, не искаше да играе до края, матча до края. И тук вече започва, става много интересно, защото по едно време, както виждате, 1 на 0, 5 на 1, не 1 на 0. Между другото ми оставаше повторенията, да гледам аз в принцип ги махах. Тук се опитам отново, нали, да вкарам някакъв гол, играх доста офанзивно и започва да става още по-интересно, защото ще видите какво се случва. Дали ще видим до края на видеото великия обрат, ще разберем. Ето тук го оставам да видите, че все пак си ми остава селебрейшени. Дори ми остава, ще гледам голата, просто не ги изрязвам, защото ще стане много дълго видеото. Пък не желая се пак да чак толкова. Просто виждате как ме играта обърна и след този гол, който той ми вкара, аз не може да направя абсолютно нищо. Тук си изкара един глупав червен картон преди края на матча. Тук направо ме разкости, а не можех да си включа играчите, които искам, между другото. Много голям дилей, виждате как си включих долния, после включвам горния играч и нищо. Но като цяло приключихме, бихме 5 на 3 и това е финалния матч, четвърти, малко прибързано го правя клипа, но все пак ето това е един от първите опити му да направя нещо. В 10-ти минута като цяло равностоен матч на финала. Ао, това съм го изпуснал, това даже не си го спомням да слушате. Да, но това е с Карлос Алберто, тук имаше смяна. И тук се опита да ме изненада, но Ван Дайк си свърши прекрасно работа. Ето тук виждаме тук отново Де Бройне. Ето сега ще видите нещо много повратливо от страна на Кейта Балде. Гол в близкия гол, по принцип, от последните няколко пача това става супер много. Леко ми прелагва, докато сменя клипчетата. Тук успявам да се справя. Права атака на късмет, бих казал. Нашето два пъти там топката в мене. Есиен задържан, отново хулит. Тук го... Как да кажа? Тук играх малко нагло. И определено късмет стигна топката от 2-0 за мене. Ето тук дава пауза човека. Аз продължавам да атакувам Ковач, защото не съм направил смените, между другото. Не знам защо не съм направил смените. В принцип пусках някой друг в нападение. Ако и го връщах назад, но тук оставих за финала без смени за сега. Цяло независимо, че беше 2-0, то финалния матч не беше равностоен. Лично аз така го чувствах, защото просто не го оставях да стреля. Не съм такъв. Той ме остави 2 или 3 пъти да стреля. И ето тук имаше фаул, 35-та минута, човек ще излезне. Не разбрах защо излезна. За мен матч беше равностоен и той имаше шансовете да вземе този матч. Или поне да... Ето аз имах 6 удара, той имаше един. Но това е до 35 минута, много рано се отказа, а е само 2-0. Ето виждате, зазел съм мачовете всичките до края. И сега момента на невероятно тъпите награди, хора. На невероятно тъпите награди. Просто брутално тъпи награди, аз съм много разочарован от това. Не може да спечелиш 4 мача и да ти даде най-тъпите пакети на света, хора. Това са най-тъпите пакети, наистина. Общо ето ето виждате тук някакво да изкарам, изкарвам си нещо. И общо да съм разочарован, защото наградите бяха супер шит, не изкараха абсолютно нищо. Просто това са вече финални думи, ще гледам да не стане повече от 15-та и ще го прекъсна. Може би няма да се види всичките пакети, а и няма смисъл, тъй като не извадих абсолютно нищо. И това беше това бяха най-скамаджийските награди, които съм получавал на драфт, защото дори когато съм получавал такива награди, съм вадил някакъв борт или някакъв шадо, който да си избия парите за драфта, а тук дори не мога да си ги избия и да искам. Това беше епизод някакъв като за драфт. Надявам се все пак да ви е харесал и да видите колко късметлийски по-точно си взех драфта. И така, общо взето, ето отварям последния пакет, с който ще приключвам. Точно там е малко над 15 минути.
Благодаря ви, че гледахте. Дайте палче нагоре, ако ви е харесал драфта и ако искате някакви други повече такива епизоди. Това беше от мен, Бинифюз. До нови срещи!